Организацията на страните износителки на петрол ОПЕК откри двудневната си среща в Виена. Сред гостите и ораторите бяха принц Абдулазис бин Салман Ал Сауд, министър на енергетиката на Кралство Саудитска Арабия, министрите на петрола и газа на Ирак и Либия, както и министърът на енергетиката и инфраструктурата на Обединените арабски емирства. Billions of people depend on our commodity, oil. Ежедневният живот на милиарди хора зависи от нашата стока – петрола. Това е неизбежна реалност, която заслужава уважение. Ето защо ОПЕК се стреми към стабилност на пазара. Разбира се, като индустрия, ние искаме да гарантираме, че ще имаме бъдеще без емисии. Използването на технологии, които могат да постигнат това, ще бъде една от основните теми на семинара. Петролът обаче е твърде важен и основен за живота, за да бъде спрян. Осмата конференция на ОПЕК се провежда под наслов към устойчив и приобщаващ енергиен преход. На конференцията ще бъдат разгледани настоящият глобален енергиен пейзаж и бъдещите перспективи в областта на енергетиката, пазарната стабилност, енергийната сигурност, инвестициите, технологиите и иновациите.